Добро утро! Вие сте с Денят започва сутрешният блок на Българската национална телевизия на 24 декември. Денят преди тихата и свята нощ на Рождество Христово. Една Коледа, която ще посрещнем по необичаен начин. С повече молитва за здраве на всички ни. И предаването ни ще бъде по-различно, с поглед към празника, но и с актуални теми, които да ви бъдат полезни. Новините следи Юлия Наева. Добро утро, Юлия! Добро утро! Ще започнем с актуалната картина на разпространение на коронавируса в страната, но този път и то за първи при това ще съобщим статистика, в която са включени и антигенните тестове. Ще погледнем и към Великобритания, където остават блокирани много наши сънародници. И не на последно място ще чуем какво каза дядо Коледа малко преди да тръгне на около светската си обиколка, за да раздаде подаръци. Аз малко ще повдигна така, да се каже, тайната около всичко това. Под 25% вече са положителните тестове, което е така значителен спад. Спортните събития представя Иво Бързаков. Аз се надявах Тебе ще предложим едно спортно шоу. Да. Аз се надявах да кажеш какво е казал дядо Коледа, защото ми стана много интересно, но в крайна сметка друг беше акцента. В спортните новини акцента ще бъде отново тази престрелка, която стана между Янис Карабелов и Венцислав Стефанов, президента на Белите, заради факта, че Янис Карабелов напусна Белия клуб без Славия на практика да получи трансферна сума за неговите права. Като свободен агент ще проследим, разбира се, и мачовете от вчерашния ден, които бяха доста интересни. От Павлета Терзийска пък ще научите какво ще бъде времето до края на годината, предупреждавам, не само за днес, утре и други ден. Да, добро утро, точно така, но за днес времето ще бъде предимно слънчево в следобедните часове, въпреки че сега отново на места има мъгли, очакваме те да се вдигнат и видимостта да се подобри в часовете около обяд. Топло време, не само днес, но и утре, на Коледа, още подробности веднага след новините. Вижте какво още сме подготвили в предаването ви днес. На бъдни вечер в денят започва. Отбрана, управление и добросъседство. Равносметката на вице-премиера Красимир Каракачанов. Наживо от Варна. При какви условия ще се допускат вярващите в храмовете за Рождество Христово? И още за празника. Коледуване в условия на пандемия. Ще бъде ли спазена традицията? Директно от Велико Търново. Ще има ли сняг за Коледа? Прогнозата на синоптиците. По-опасен ли е за хората новият щам на COVID-19? Гост доцент Нина Ячева, ръководител на катедрата по инфекциозни болести в Медицинския университет в София. На бъдни вечер в денят започва. Отбрана, управление и добросъседство. Равносметката на вице-премиера Красимир Каракачанов. Наживо от Варна. При какви условия ще се допускат вярващите в храмовете за Рождество Христово? И още за празника. Коледуване в условия на пандемия. Ще бъде ли спазена традицията? Директно от Велико Търново. Ще има ли сняг за Коледа? Прогнозата на синоптиците. По-опасен ли е за хората новият щам на COVID-19? Гост доцент Нина Ячева, ръководител на катедрата по инфекциозни болести в Медицинския университет в София. Добро утро! Ще посрещнем Коледа с топло време, но още в петък, също събота през нощта, очакваме зимата да ни напомни за себе си. Сега с Павлета Терзийска ще погледнем каква е прогнозата, как ще посрещнем и новата 2021 година. Добро утро! Доста динамично е времето и наистина е предизвикателство за прогнозиране. Все се надявам, че ще кажеш, че така затоплянето край Коледа ще продължи, но и няма се случи. Добро утро. Да започнем от там, че вече сме официално зима. В понеделник на 21 декември, малко след 12 на обяд, настъпи астрономическата зима в нашата страна. И да, тази година без сняг и без особено ниски температури, но застудяване предстои, както и ти каза. Непосредствено след Коледа времето доста рязко и чувствително ще се промени, ще започнат валежи, ще вали и така дългоочаквания сняг, и то вече не само в планините. Отделно ще има и райони с по-значителни валежи от дъжд, но преди това затопляне, и то точно за Коледа. Днес на бъдни вечер
и в петък виждате доста високи температури. Днес максималните ще са между 11 и 16 градуса. А утре още по-високи? Да, утре горе-долу в същия интервал ще се задържат температурите. Но чак толкова необичайно не е, защото има и други години и самите ние си спомняме такива. 2014, например, също по Коледа времето беше доста, доста топло. Но да се върнем и на промяната, която предстои в дните след събота, когато времето ще се заоблачи в съботния ден, ще започнат и валежи, първоначално от дъжд. Те ще са още от сутринта в западните и северните райони от страната. Постепенно до края на деня в събота ще обхванат и по-голямата част от страната. И имаме нахлуване на студен въздух от северозапад, което ще доведе до понижаване на температурите. И много бързо в високите котловини полета на Западна България, също така на места в северозападните райони, в Предбалкана, дъждът ще започне да преминава и в сняг. Така че валежи очакваме именно в периода 26-27 декември, т.е. и в неделя продължава да вали. А в понеделника, когато част от хората, които за Коледа пътуват, ще се прибират към местата, на които живеят постоянно. Да, важно е да се знае каква ще бъде определена обстановката. След като в неделя на 27-ми валежите, особено в северозападната част от страната, ще продължат, те ще са от сняг, там ще се натрупа и снежна покривка. Вече към понеделник се очаква едно разкъсване и намаление на облачността. Така че, вероятно, за валежи тогава има по-малка определено, но пък по поречието на река Дунав отново ще има условия за мъгли и намалена видимост, което, особено ако предстои да тръгнем на път, също е от значение. Тоест, пътните служби ще имат възможност до понеделник да се извършат работата и да почистят пътищата. Това е най-важното. Да. До нова година как ще продължи? Все така студено или отново ще почне затопляне? Ще започне затопляне, но ако искаш за това, ще ти разкажа след малко. Нека да погледнем нещо любопитно, което съм ви подготвила. По отношение на температурите, най-високите и съответно най-низките температури, измервани някога в нашата страна. 26 градуса е било през декември 78 година в Златоград, а най-низката температура е измерена в Ихтиман, 48 година, цели минус 33 градуса и 5 десети. Да ти кажа честно, 26 градуса ме привличат повече пред повече тези минус 33. Да, в доста така години е имало точно едно затопляне в дните около Коледа. Споменахме 2014, че е доста била топла. А конкретно на 25 декември в Велинград е измерена най-високата температура 23 градуса и 80 през далечната 1931 година. Така че имало доста високи температури. Чувствали сте като през лятото? Да, определено. Добре. И след това какво се случва? След това се случва след този период на затопляне по Коледа, период на малко по-ниски температури и валежи. Но нека да погледнем към Европа, да погледнем какво се случва с атмосферната циркулация и с температурното поле, което виждаме в момента. Необичайно топло беше и през изминалите дни в по-голямата част от Западна Европа, но това там предстои да се промени. Защото този топъл въздух от западната част на континента постепенно, виждате, преминава през централните райони и съответно днес вече достига и до нашата страна и въобще района на Балканите. Но в Западна Европа топлия въздух ще отстъпи на студен въздух от север, защото западната част на континента ще попадне в периферията на антициклон с център над Атлантическия океан и под влиянието на циклон, който се намира над Германия и Полша. И съответно от север днес ще започне да нахлува студен въздух. Дори на британските острови ще има места, където се очакват и превалявания от сняг. Докато в континенталната част на Европа днес все още ще вали дъжд. Но с предстоящото застудяване, което ще обхване малко по-късно и централните части на континента, можем да кажем, че там ще посрещнат, за разлика от нас, Коледата и със сняг, защото късно тази вечер превалявания от сняг ще започнат и на много места в централноевропейските страни, но пък Балканите и южната част на Италия остават на бъдни вечер и на Коледа най-топлите места на целия континент. Само за пример искам да дам, че в Белград и Атина днес максималната температура ще е 17 градуса.
което за този период от годината определено са доста, доста високи температури. И както и Юлия малко по-рано коментира за студено време в северните ширини, днес сняг ще вали, то доста по-обилно, разбира се, на Скандинавския полуостров, в части от Европейска Русия. Възможно е да превали и в най-северните части на Пиренейския полуостров. Но да се върнем на времето у нас, нали? И какво предстои? За сега, както говорихме, обстановката е доста динамична и с все още голяма несигурност да се прогнозира какво ще бъде точно времето на самия 31 декември, макар че има вероятност за валежи, по-скоро от дъжд обаче. Макар че не сме загубили и надежда, че ще вали сняг, той ще бъде с по-голяма вероятност в планините. И все пак от понеделник отново вървим в посока към повишаване на температурите. То ще има едно предновогодишно затопляне, което също е характерно за нашата страна. 2009 година посещахме нова година почти по риза на площада. Ето да, ти може да споделиш повече по тази тема за високите температури. И да, възможно е да има и едно застудяване наистина в самия край на годината или непосредствено в началото на новата. И знам, че ти ни приготвила една много красива и интересна снимка. Да, това е една зрителска снимка. Сега ще я видим и нея на Албена Аладжова. Снимката е от Витоша, защото е зима. Предстои зимният сезон в планините и мога да ви дам малко повече информация за времето днес в планините, което ще бъде топло и там също ще се затопли, но пък да не забравяме, че от събота, неделя обстановката и там определено ще се промени и съответно ще има и валежи от сняг. А и през изминалите дни знаем, че в равнините беше доста мъгливо, докато пък планините оставаха... Беше много свежо. Свежо. Да, за теб. Прекрасно. Ами да, обаче така, на мен лично беше малко потискащо тази мъгла и намалена видимост. Не, аз говори за планините. А, за планините, да, определено, защото там те оставя... Там беше слънчево, хубав, чист въздух, просто... Да, защото те оставаха доста далеч от тази ниска облачност в равнинната част. Времето беше слънчево и имахме и температурна инверсия, т.е. температурата в височина се повишаваше и в планините по високите части беше по-топло, отколкото в равнините. А по отношение на зимния сезон, който можем да коментираме за Алеко, той все още не е открит поради недостатъчната снежна покривка. За скиорите и сноубордистите в момента работят съоръженията Меча Поляна и Ветровала Бейби Влек, а за туристите и любителите на планините ще работи кабинковият лифт Симеоново Алеко. Стартът на ски сезона в Боровец тази година е обявен за 28 декември, а от днес до 27 декември на промоционални цени, но все още само за туристи, ще работят кабинковия лифт Ястребец и Ситняково експрес. А както ви информирахме по-рано, през седмицата в Банско и Пампорово съоръженията за любителите на белите спортове вече работят. Така че, който иска да хваща ските и да тръгва към планините, благодаря ти. Ние продължаваме след секунди с спорта. Иво Бързаков вече отново в студиото. Коя е вашата добра новина за 2020-та? Споделете я с нас и ние ще я покажем. Изпращайте ни клипове, снимки, писма, послания. Споделяме доброто! Коя е вашата добра новина за 2020-та? Споделете я с нас и ние ще я покажем. Изпращайте ни клипове, снимки, писма, послания. Споделяме доброто! Вие сте с Денят започва на 24 декември. Мутация на COVID-19 предизвика спиране на полетите от Великобритания към редица страни от континентална Европа в навечерието на Коледа. За тази мутация знаем две неща. Предава се много по-бързо и се влияе от ваксината, която предстои да започне да се прилага. Няма данни да е по-смъртоносна и по-тежка.
Добро утро на доцент Нина Янчева, началник на отделението за придобита имунна недостатъчност в инфекциозна болница и ръководител на катедрата по инфекциозни болести в Медицинския университет в София. Добре дошла. Добро утро. Защо тази мутация, която се оказа известна от няколко месеца, притесни така здравните власти в редица европейски държави? Мутациите не са нещо ново и непознато за учените, особено за тази група вируси. Както казахте, този мутирал щам е установен още през месец септември. Но винаги мутациите, така бих казала, изостря вниманието, защото се следят няколко основни неща. Дали тази мутация води до промяна в скоростта на разпространение на заболяването и дали променя по някакъв начин тежестта на заболяването, респективно дали тези мутации по някакъв начин ще повлияят проучванията, които текат за нови медикаменти и ваксини. И всъщност това, което е изострило вниманието, че се увеличава броят на случаите, които са заразени с този щам, паралелно с увеличаване на заболеваемостта в Великобритания от 41-а до 52-а седмица, която е в момента. Тази заболяемост нараства 4-кратно и реално установяват, че повече от сега, според официалните данни, 50% от заболелите са с този щам. Така от мои лични контакти с колега, който работи в Лондон, той твърди, че са около 30% от новозаболелите с този щам. Това по-бързо предаване на вируса, какви рискове крие обаче? Това по-бързо предаване, основният риск е увеличаване на броя заболели. Една епидемия и... Тоест, претоварване на здравните системи. Да, пандемия по-лесно се контролира, когато е по-малък броя на инфектираните. Сега до момента това, което установявате, че основно заразените са хора по 60 годишна възраст, средна възраст 41 години, но пък... Нали, другото, което изостря вниманието, ако този нов щам се увеличи сред по-рисковите групи, сред по-възрастните пациенти, какво би се случило. Но за момента няма данни да протича по-тежко или да има по-висок процент смъртност. Пандемията у нас извади на повърхността един проблем, който е известен от много години, но май беше подценяван или замитан под килима. И аз не мога да си обясня точно липсата на достатъчно специалисти и инфекционисти. Защо вашата специалност е така нежелана? Вероятно са няколко фактори. Разбира се, един от факторите е финансов. Нашата специалност не носи много финансови придобивки. Ниски са цените на клиничните пътеки. Да. Така че това е едната страна. Другото, което съм си мислила, нали, за София това не важи толкова, но за отделенията, които са в провинцията, до момента една част от тях бяха доста занемарени от към така битови условия и апаратура, нали, което се видя в сегашната ситуация. То борба беше да се ремонтира и столичната инфекциозна болница. Да, помните в какво състояние именно беше тя. Как си го обяснявате? Защо като че ли подценяваме както психиатрите, така и инфекциозните отделения? Оставяме ги като за някакви прокажени хора да се лекуват там. Защото съществува тази стигма, че инфекциозните болести са само за хората, които са с по-лоша хигиена или живеят в по-лоши социално-битови условия, които, както видяхме, нали, тази стигма беше разбита, или че инфекциозните болести са проблем на миналото. Инфекциозните болести ще съществуват и лошото е, че протичат така под формата на епидемии, когато ги няма като актуален проблем, сякаш се забравят и така остават в миналото. Вие самата, например, се убиехте срещу стигмите и по отношение на основните ви пациенти, които са хив-позитивните. Да. Често ли ставате свидетел на това, че ваши колеги отказват да лекуват такива хора, когато се нуждаят от помощ на друг тип специалисти? Продължава да съществува този проблем. Аз съм казвала многократно, че има колеги, с които работиме много добре и насочваме наши пациенти към тях, тъй като
HIV позитивните вече нямат проблем с HIV инфекцията. Тя е контролирана, тя се лекува, но те започват да стареят. Те започват да имат сърдечно-съдови, бъбречни заболявания, гастроентерологични. И продължава тази стигма. И наскоро пациент ми съобщи, че отказват да му правят колоноскопия или при някакви условия ще му правят колоноскопия да бъде последен за деня и така нататък, което говори, че стигмата съществува. Какви са наблюденията ви през последните месеци? Вие освен клиници сте и преподавател. Има ли повече специализанти, които желаят вашата специалност? За момента има студенти, които така са проявили интерес и работят като доброволци, но дали след тази пандемия техният интерес ще продължи към инфекциозните заболявания, за момента не виждам така значително повишен интерес към самата специализация и специалност. А защо толкова много лекари според вас станаха жертва на тази инфекция с COVID-19? Липса на опит в прилагането на мерки срещу вътрешно болнични инфекции или е това? Или външно заразяване? Има и двата фактора. Това, което ми направи впечатление, че колеги в началото на епидемията, които бяха от други специалности и нямат толкова опит с инфекциозни заболявания, се разболяха тогава. Реално колегите в нашата болница и въобще медицинския персонал започна да боледува по-масово, когато се разпространи заболеваемостта изцяло в страната. Тоест, мисълта ми е, че по-скоро това е външно заразяване в обществото, отколкото вътреболнични инфекции. Разпространението на препоръки за самолечение в социалните мрежи и в интернет как навреди на ситуацията като цяло? Това може би е единия фактор, който води до тази повишена смъртност в България, защото, разбира се, хората са оплашени, започват да приемат медикаменти всеки, който им каже, че да, този медикамент работи. Лошото е, че все още няма категоричен стандарт как да се лекува такова заболяване. Аз ще дам един пример. Кортикостероидите, които са животоспасяващи в втората фаза на заболяването, когато има цитокинова буря, ако се започнат от самото начало, когато вируса се реплицира, възпроизвежда, те могат да имат негативен ефект, да удължат заболяването и да доведат и до усложнения. Така че подходът към всеки един пациент е индивидуален и не би трябвало да се самолекуват, а да се консултират с лекари. Разбира се, и тук имаше стигма и от самото начало на заболяването хората да не се преглеждат, да си седат вкъщи, нали, под карантина, докато станат зле, което малко или много оказа влияние и доведе до това активно самолечение и негативните страни. Кортикостероидите как влияят върху имунната система? Кортикостероидите, конкретно за коронавируса, ако се започнат от самото начало, от първите симптоми, това води до така стимулиране на репликацията на вируса, възпроизвеждането и се забавя изчистването на този вирус. Те са медикамент, който е така много полезен и важен в следващата, въобще ако човек мине в следващата фаза на заболяването, която е тежката фаза, цитокиновата буря, тогава е основен на техния ефект, защото потискат производството на тези цитокини. Вече антигенните тестове станаха част от официалната статистика. Как ще се отрази според вас това на ситуацията като цяло? Това ще покаже по-реалната заболяемост, защото всички знаем, че PCR тестовете като цена не са по силата на всички хора и възможностите да платят такава цена. Така че реално, когато влезнат и влезоха тези антигени тестове, това ще даде по-реална представа за броя на заболелите. А ако си правите извод от това колко пациенти има в момента във вашата болница, към този момент, според вас, как се развива пандемията? Към този момент намаляват брои по официална статистика и по това, което виждам в болницата. Намаляват броя на заразените. Ако в даден момент ние по статистики на Европейския център за контрол на заболяването имахме над 580-600 заболели на 100 000 население за 14-дневен период. Сегашните данни вече са паднали под 400, 380 заболели на 100 000.
Не ни делите от началото на вакцинацията. Лекарите, които сте на първа линия, ще бъдете първи. Вие лично ще се вакцинирате? Да, ще се вакцинирам. Записала съм се вече за желаещите за вакцина. А защо е важно да се вакцинират хората? Защо е важно да се вакцинират? Защото една епидемия и пандемия в случая може да се контролира по-активно, когато има медикаменти специфични или когато има специфична профилактика. Тоест, вакцинирането на по-голяма част от хората ще даде възможност този епидемичен процес да бъде контролиран и да се ограничи броят на заболелите. При кои групи хора вакцината е противопоказна? Какво проучвате? Защото вие сте от лекарите, които много четат. Да. И за това ви питам. И това, което е дадено, реално кратката характеристика на вакцината се базира на данните от проучванията за момента. И всъщност групите, които са проучвани, това са над 16 годишна възраст. Т.е. тъй като няма достатъчно данни, по 16 години не се препоръчва. Не се препоръчва при бремени, не защото има данни, че е противопоказна, именно също защото няма достатъчно данни. Поради същата причина не се препоръчва и при имуносупресирани хора с някаква форма на имунен дефицит, особено при такива, които получават имуносупресивна терапия. И то кортикостероиди или химиотерапевтици, когато са болни с онкологични заболявания. И то не толкова, че се очаква някакъв тежък страничен ефект, по-скоро, че при един потиснат имунитет няма да може да се изработят необходимите антитела. Да, няма да се реагира на ваксината. Също така при хора, които евентуално може да са алергични към съставки на ваксината и при хора, които ваксината се прилага интрамускулно, при хора, които имат проблеми с кръвосъсирване, нали, там няма категорични противопоказания, но с особено внимание при приложението на ваксината. Добре, благодаря ви за този разговор. Желая ви най-вече здраве през новата година. Благодаря. Я желая здраве на вас и на вашите зрители. Днес е бъдни вечер. На днешния светъл християнски празник семейството се събира около трапезата, на която задължително има нечетен брой постни ястия. Традиция съхранена и до днес. Как хората във Варна и региона са празнували бъдни вечер, ще ни разкаже репортерът ни Нивелина Няголова. Празниците носят един специален дух, една особена магия, защото има повод семейството, близките да се съберат на една трапеза. И разбира се, всеки един празник има своите обичаи и своите обреди. Ние в съвремето ги правим по един начин, но как ли са ги правили нашите деди? Ние се намираме в Етнографския музей във Варна, където ще разберем тук във Варненския край преди повече от 100 години как са посрещали бъдни вечер. Моя събеседник е Диана Тодорова, който е уредник на музея. Здравейте, какво държите в ръката си и за какво се е използвало това? Държа лемеш, с който на бъдни вечер се прекадява трапезата. На него се слага разпалена жар, тамян и най-възрастният от семейството, обикновено това е дядото или бабата, прекадяват суфрата, която е сложена на пода върху слама. На нея присъстват постните ястия, защото това е последната постна вечеря. Задължителни тук в нашият край са ошафа, боба, а в провадийският край се прави варено жито, задължително, което се слага на трапезата, наречено куча. Една много интересна храна, това е баклата, която се сварява и се прави на каша. Тя задължително също трябва да присъства на трапезата. В градска среда, пък задължителни на бъдни вечерската трапеза, това са лозовите сърми, с пожеланието да се навива късмета, така както са навити и сърмите. Имало и питка, нали така? Нека да покажем тук как са изглеждали коледните, питката на бъдни вечер. На нея се изобразяват различни символи, свързани с основните поминъци, с земеделието, с животновътството, соларни символи. Тази пита се замесва от най-възрастната жена в дома, която знае, която умее да прави обредните фигури. Отделно се прави вид при вид каравай, който вие може да видите, т.е. с дупка в средата. Може да се направи и с птички, които всъщност символизират обичата в семейството. И само да ни покажете как изглеждат костюмите на коледарите, нали така?
Всъщност най-очакваният момент в бъдни вечерската и на трапезата, и в бъдни вечерската нощ, това е очакването на коледарите, които са ергени или млади женени мъже. Те са облечени с най-хубавите си дрехи. Най-интересна е украсата по калпаците на мъжете. Като в нашия край има украси с петлюви пера, това са на преселници от Северна Тракия, но характерната украса това са пуканките нанизани с червените чушки, които са на калпаците на момците. Много ви благодаря и освен да си пожелаем да бъдат светли, топли празниците и да бъдем по-смирени, да си пожелаем здраве, пазете се. Благодаря ти, Невелина. Много здраве и за всички вас. Една от най-старите традиции в нощта на бъдни вечер е коледуването. В много български семейства обичаят, наричанията и песните се предават от поколение на поколение. Сега отиваме в град Лясковец, където Мирела Дончева ще ни срещне с една такава коледарска дружина. Добро утро, Мирела! Добро утро! Намирам се в една от къщите в град Лясковец, където по традиция всяка година се посрещат коледари. Нашите домакини Дончо и Мария вече са в очакване да посрещнат своите гости. Преди началото на включването домакинята ни разказа, че цяла нощ е месила питки, гевреци за коледарите, така ли е? Ами да, разбира се, при нас е традиция да се посрещаме коледари, да се посрещаме и лазарки през пролетта. Как се посрещат коледарите? Какво се прави точно вие като домакиня да ни разкажете? Ами, прави се крава и питка направо. Подготвяме се за да ги посрещнем, очакваме ги за наричанията им. Наричанията им са свързани наистина с здраве, с берекет за дома. Посреща ги домакина. В случая това е Дончо, който ни разказа, че преди години също е коледувал. Вълнение ли е за вас да посрещнете тези искания? Да, водих деца преди години. Аз съм само дец от дълги години. Бях вече деца. И съм водил да коледуват в Лясковец. Да, а ето ги и коледарите, които сега прекрачват прага на този дом. Чувате емблематичните песни, с които поздравяват своите домакини. Наричанията им винаги са свързани с това в дома да има берекет, да бъдат всички живи и здрави. И тази година това се случва и по малко по-различен начин, защото няма да могат да влязат в домовете на хората, но пък на открито ще отправят своите пожелания. Така, аз сега се отправям към водача на тази коледарска група. Здравейте! Казвам ви добре дошли от името на домакините. Кажете ни от колко години вие сте всички млади момчета, коледувате и съхранявате тази хубава традиция българска. Традицията в Лясковец имам от много години. Ние като група я вече трета поредна година го правиме коледуването. В този състав сме, обновяваме се всяка година, имаме и по-малки вече членове на коледарската група, тъй като днес по традиция на деня преди Рождество обикалят най-малките деца, които предвестяват раждането на Исус Христос. А как ви посрещат хората? Очакват ли ви в домовете си? Наистина, първия път ние имахме огромни притеснения, че как ще ни възприемат като коледари, като започнахме, но наистина ни посрещат много топло, радостно, радват се, а и ценното е, когато видиш сълзите от щастие на по-възрастните. Сега, освен песента, с която влизате в домовете на хората, коледарите отправят и много специални наричания. Ще помоля домакина да дойде към нас и ако може да го пресъздадем това благопожелание към тях. Естествено. Ой ви, събор момци, коледарци, къде пътя пътувахме, къде Богу богувахме, в тъмни кахляв нощи прекаляхме, дълги пътища проходихме, та дойдохме в тези наши домакини. Те като ни видяха, се развеселиха. Стопанката като ни видя, се разшета, та застука свилни скути, та ни дари добра дара. Добра дара, пешни хляба. На хляба кръст докато, сребро и злато. Както
всичко в чиничните бразранца, тъй да прибъдва и във вашия дом, мили стопани. Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! Да бъде. Това е от атмосферата от град Лясковец. Много други домове са в очакване тази нощ да посрещнат коледарите си. Тези благопожелания и са за всички вас, уважаеми зрители, по всички краища на България. А аз предлагам да завършим това пряко включване с една от традиционните коледарски песни. Изникнало едно дърво, добре ле, дали мо, добре, добре ле, мой коладе. Под дървото малца момка, добре ле, дали мо, добре, добре ле, мой коладе. Благодаря ти, Мирела. Здраве да бъде, това е най-важното. Започва дългоочаквания ремонт на църквата Света Петка в Русе, която от десетилетия се руши. Тя е построена през 1943 година и с времето сградата застрашително потъва. Сега ще бъде изцяло реконструирана с европейски средства по трансграничен проект с Румъния и с финансовата помощ от държавата. Храмът Света Петка е умалено копие на Златната църква във Велики Преслав, строена от цар Симеон. Близо 80 годишната сграда обаче пропада, защото е построена върху льосова основа. Десетилетия наред и свещенослужители и миряни се надяваха да се осигурят средства за основен ремонт. Чакаме този момент отдавна. Това свято място тук за Русия и за квартала, много занимарена история, то се вижда от всякъде. Просто се радвам, че започнаха нещата да се случват. До последно се мъчехме, не стигаха парите, нали, и това ми беше болно, нали, че църквата ще бъде така и ще се събори. По проекта са осигурени близо 1 600 000 лева. Вече е започнало укрепването на конструкцията на сградата. За жалост, не ви казвам, оказва се, излизат доста неща, които нямаше как да бъдат предвидени в проекта и парите са недостатъчни. Отвънка се оказа, че църквата е много компрометирана. Стъпалата отдолу изцяло бяха кухи. Допълнително финансиране е осигурено и от държавата. Така средствата за реконструкцията са около 2 милиона лева. Канализация ще има и т.н. До сега църквата е нямала канализация толкова години. Карахме с кофите. На по-късен етап ще бъдат реставрирани стенописите и иконостасът. Ще се изгради и отделен параклис с постоянна експозиция на интересни църковни реликви. Срокът за изпълнение на ремонтните дейности е година и 8 месеца. В навечерието на най-светлия християнски празник Рождество Христово ще говорим за вярата. Вярата, която ни дава сили да преодолеем трудностите и ни помага да съхраним доброто в себе си. Пандемията от COVID-19 е изпитание, пред което сме изправени всички. Направи ли ни то по-силни, по-сплотени и по-човечни? Сега ще разберем от репортера ни в Варна Силвия Русенова и събеседника й, варненския и великопреславски митрополит Йоан. Добро утро, Силвия, и честит празник! Добро утро! Ние се намираме в сградата на Варненската митрополия и да, тук сме заедно с Варненския великопреславски митрополит Йоан, който отдели време за да разговаря с нас. И наистина ще започнем точно с това за трудностите през тази година, предвид и пандемията от COVID-19. Добро утро, ваше високо преосвещение. Добро утро на всички зрители. Благодаря за вниманието, че ми отдавате възможността да кажа няколко думи по повод настъпващите благодатни рождественски празници. Нека да започнем с тази година. Трудна ли беше тази година в духовен план или по-скоро силна беше тя предвид и пандемията от COVID-19? Това, което се случи в света, това се случи в нашата държава и то рефлектира в цялото ни общество и във всяка една човешка личност. Така че изминаващата година не е лека, но когато отваряме книгата за живота на Исуса Христа, син Давидов, син Аврамов, разбираме, че не най-малко трябва да се оплакваме, защото самото рождение по плът на нашия Спасител стана в пещера и в ясли, а не в дом. И онова детство, което има всяко дете безгрижно и спокойно, при Спасителя беше друго, беше гонението на Ирод, който изби 14 000 младенци и бягството на семейството в Египет, и една емиграция, едно ранно трудолюбие и бедност като дърводелец и целия му живот.
страдание, кръст на смърт. Та като погледнем от пещерата до височината на Голгота и до триумфалното възнесение на Господа, разбираме, че ние нямаме никакво основание да се оплакваме. Безспорно, кризата COVID-19 се отрази във всяко отношение и в отношение на духовния живот на човека. Обикновено миряните се обръщат към вярата в трудните моменти. Случи ли се това или по-скоро е въпрос на физическо оцеляване? Въпросът е, че в нашата страна, в нашата ситуация се случи нещо много съществено. Не се затвориха храмовете, православните, и това беше един много важен акт, който се случи преди Велик ден. Та от Велик ден то до сега, до Рождество Христово, имаше напълно възможност всеки със своята свобода на вероисповед да отиде в дома Господен и да моли Бог както за своето спасение, така за своето здраве и за благополучието на всички близки. Ние виждаме, че всъщност най-голямата загуба, която търпи човечеството, са човешките животи. Когато се загуби борбата с болестта и човек се отиде от този свят, това е рефлектира много не само върху едната личност, която вече не е на земята и се отправя към своя път към Бога, но в цялата домашна църква, в цялото семейство, във всички близки и приятели. И Варна го усеща това нещо всеки ден и всеки един град го усеща и всяка една човешка общност с пълна сила чувства онова, което се случва. Затова е много важно в този момент да не угасяме духа, да имаме една много така сърдечна, искрена, непрекъсваема молитва. И затова едно от най-важните всъщност за нас в църквата събития, които се случват, е отслужването на Стата Евхаристия, т.е. на Стата Божествена литургия всеки ден. Това е толкова важно, защото това е молитва за целия свят, за целия народ, за воинството, титури, дарители, спомоществатели, правителство, синклит. Сега тук господин Борисов прояви огромно мъжество, че въпреки натиска, който беше оказан повсеместен, той не затвори храмовете, защото ние нямаме тия правомощия. А сега за празниците, отново ще бъдат отворени храмовете. Как обаче ще се справите с струпването на хора, с мерките, да опазите здравето на миряните? Вижте, това е нещо, което ние като разпореждане сме дали още в началото на всичко това, което се случи с ограничаването и нужните мерки, които специалисти, лекари и съответните здравни организации предписаха. Такова предписание дойде и сега преди празниците, така че всеки един духовник, всеки един председател на храм ще трябва да съобрази както дистанцията, така и дезинфекцията, така носенето на маска, така и входа и изхода на съответните хора. Тъй като не трябва да, човекопотока не трябва да бъде пресрещнат, трябва да стане от едно място влизане и спокойно излизане, за да няма натрупване на хора. Сега, разбира се, това е вътрешна дисциплина. Ще си има хора, които ще следят за този вътрешен ред, които просто ще помолват християните. Вижте, християните демонстрираха една доста голяма дисциплинираност, за което трябва да им благодарим. Първо, защото имаше хора и има хора, които независимо обстоятелствата ще дойдат в храма Господен. Има хора, които в днешния ден и в следващите дни се готвят за свето причастие. Това е една подготовка вече 40-дневна във времето на Рождественския пост. Така че ние ще се постараем, така да го кажа, да направим всичко по мярката на човешките ни сили. Другото, което ни не достига, да го възпълни Бог със своята благодат. И нека в края на нашия разговор накратко да ни кажете едно пожелание. Пожелание към зрителите на БНТ. Това са думите според Стив Евангелист Лука. Не бойте се, ето благовестяви голяма радост, която ще бъде за всички човеци, защото днес в града Давидове се роди Спасител, който е Христос Господ. И онова ангелско славословие, слава в висините Богу и на земята мир, между човеците благоволение, да се отрази както славата, така мира и благоволението във всяка човешка душа, във всяко човешко сърце, да отворим тези именно свещени врати на човешките души, за да приемем Христос, който чука, който никога насила не наклува в човека, а очаква нашето благоразположение, нашето сърдечно съкрушение, покаяние, смирение и доброта, изява на човечност. Тези дни са изява на човешко, искрено, добротворно съществуване, изява на любов към Бога,
и към ближния. Така че на всички пожелавам най-вече здраве, на лекарите, на всички хора на първа линия, на нашите скъпи свещеници, на духовенството, на монашеството, на учители, на цялата така гилдия от работещи хора, независимо в какво призвание и в каква битност, да имат утехата и радостта от рождението по плът на нашия Спасител и да осъзнават, че всички сме под Бога, всички ние сме под Бога и нищо не става без Неговата блага воля. Така че радвайте се, независимо, че има скръбни обстоятелства, скръбта да бъдем търпеливи, както казва си апостол Павел, а в молитвата постоянни. Благодаря ви. На вас също ви пожелаваме здраве. Варненския великопреславски митрополит Йоан за тази тежка година и в духовен план. Благодаря ти много. Ние продължаваме с новините и Юлия Наева. След това в студиото влиза вицепремиерът и министър на отбраната Красимир Каракачанов. На 24 декември вие сте с Денят започва, сутрешният блок на Българската национална телевизия. Добро утро на тези, които сега се присъединяват към нас. 2020 се оказа година на армията. Стана ясно вече, трите рода войски, сухопътни, въздушни и морски, ще имат нови бойни мощности и възможности. Годината обаче предложи и много предизвикателства. Пандемията, протестите и сложните отношения между София и Скопие. Добро утро на вицепремиера и военен министър Красимир Каракачанов. Добре дошъл. Добро утро на вашите зрители. Лидер и на ВМРО. Това прави разговора по темата Скопие-София по тази ос много важен. Но първо да започнем от армията. Само преди дни бяхте с премиера в Терем Търговище и там видяхте възможностите за модернизация на танковете Т-72 и въобще какво ще се случва с тази техника. Но пък каква нова техника ще има за армията през следващите години, защото договорите ги придвижихте основно през тази година? Ще има нова техника и това е съвсем нормално, тъй като 25 години армията беше пренебрегвана институция. Армията се гледаше като един декор за Гергьовден и по стар български обичай нашите политици смятаха, че като влеземе в Европа, някой ще ни храни, а влезайки в НАТО, някой ще ни пази. Само, че такова нещо няма. И има една българска поговорка, този, който не храни своята армия, храни чужда армия. Виждате ситуацията в самото НАТО, около конфликта Гърция-Турция. Има ситуации, в които дори НАТО може да блокира и да не може да си изпълнява задълженията спрямо съюзниците. И за това, всъщност, моята философия винаги била такава, че ние трябва да подготвим българската армия, за да може да изпълнява своите задължения по Конституция. А именно, да има всички способности да защитава териториалната цялост и суверенитета на България. Всъщност, това, което тази година наблюдавахме, а следващите години българската армия ще придобива, беше плод на един труд близо 4 години вече. Защото за 4 години, 4 поредни години ние увеличаваме възнагражденията на българските военнослужащи. Опитваме се да поправим социалния пакет и да покажем на обществото, че службата в армията не е само въпрос на патриотизъм, но дава възможност за едно нормално развитие. А на самите служители на армията, самите войници, сержанти, офицери, им показваме, че обществото има отношение към техните усилия. Защото помните какви бяха споровете преди 4 години между парламента и президента, ама може ли армията или не може да се изпълнява задълженията. Накрая се взе компромисното решение, че армията може, но с определени лишения и рискове. Е, моята амбиция беше тези рискове да изчезнат и да направим така, и да направим така, че армията да бъде онзи инструмент на държавността, който да си върши работата. И не случайно тази година армията е с най-високия рейтинг от всички институции, т.е. като одобрение от обществото. А това се дължи не толкова на политиците. Аз използвам момента да първо да благодаря на всички български войници, сержанти, офицери, генерали, адмирали и на цивилните служители в Министерството на отбраната за усилията, които полагат. Това, което те направиха, всъщност издигна авторитета на българската армия като институция в българското общество. А иначе по проектите, тази година беше свършена доста работа. Знаете, беше подписан договор
за 98 машини за специалните сили, които ще се произвеждат в българско предприятие Самел в Самоков. Преди миналата седмица всъщност беше подписан договор между Министерството на отбраната и предприятието Терем Холдинг, т.е. то е предприятие в структурата на Министерството на отбраната, за модернизация на основния ни боен танк Т-72. Върнаха се от ремонт и модернизация нашите самолети Су-25. Беше направено доста за летателната годност и на самолетите МиГ-29. Беше сключен договор също така за придобиване на два нови многофункционални патрулни кораба, две корвети в нашия военноморски флот. Също така бяха придобити, бих казал, на една приятелска цена от Кралство Нидерландия, за което искам да благодаря на правителството на Нидерландия, на два минни ловци за българския флот. Всичко това, за което говоря, ще бъде и корабите, и бронираните машини, и ремонта на танковете. Всичко това ще бъде извършвано в български предприятия. И за това не мога да се съгласа с някои, как да кажа, популисти, политици-популисти, защото това да си човек и да критикуваш е нормално, но когато си политик и носиш отговорност за държавата, да си безотговорен и да искаш да разоръжиш армията си, безотговорно и популистко, които казват, че точно във времето на пандемия ние сме харчили много пари. Напротив, тази година армията не похарчи ни близо 370 милиона лева, които ни бяха по бюджет. Направихме немалко икономии, за да можем да бъдем адекватни към ситуацията с финансовата криза. Тоест с тези минус 370 милиона ние постигнахме това, и което изборихме. Така че моят стремеж винаги е бил първо да повишиме способностите на армията, онова въоръжение, което го имаме. Аз не го деля на съветско или западно. Няма съветско въоръжение. Има българско въоръжение, защото българският народ го е плащал. Това, което ние виждаме като самолети, това, което ние виждаме като бронирани машини, като танкове, до момента, които модернизираме и използваме, са български, защото ги е платил българският народ. Придобивани са във времето и западни образци, придобиват се и, разбира се, процеса на модернизация и превъоръжение ще бъде с натовски образци по натовски стандарт, но това, което имаме, ние трябва да го съхраняваме и да го държиме в готовност да се изпълнява задълженията. Успяхме да направим всичко това благодарение на разбирането на правителството, подкрепата на обществото и, пак казвам, благодарение на усилията, които полагат и военнослужащите, и цивилните служители в Министерство на отбраната. И другия ми стремеж, искам да го подчертая, защото всеки говори за икономика, е това е икономически патриотизъм, а не както беше преди. Един патрон отиваш, купуваш го от чужбина. Не, тук в България. Работят български предприятия, парите, които българският данъкоплатец отделя в бюджета за превъоръжаване и модернизация ги получават български граждани под формата на заплати, на осигуровки и български предприятия и фирми печелят. Това ми е, това се нарича икономически патриотизъм и това в време на криза работи. БСП обаче ви скочи за това, че започнахте процедура по придобиване на още 8 самолета F-16. Не, не сме започнали процедура. Не сме започнали процедура. Договора, който всъщност решението на парламента от 2018 година е за придобиване на цяла ескадрила. И беше решено тази ескадрила да бъде F-16 блок 70. Придобити са първите 8, след като е изключен договора. За вторите 8 очакваме да получим предложение. Така да поискахте предложение. Поискали сме предложение, но нямаме отговор. Опозицията. Моля, не сме изненадали никой. Опозицията просто не чете какво гласува. Защото те много добре знаят какво са гласували. В проекта за инвестиционен разход пише придобиване на ескадрила. Една ескадрила е от 16 самолета. Ние сме сключили сделка за първата част от тези 16 самолета за първите 8. Вторите 8 ще бъдат закупени тогава, когато получим съответното предложение, когато го обсъдиме, прецениме дали то е финансово изгодно и постижимо, видиме какво е нивото на индустриалното сътрудничество, което ще ни се предложи, и тогава можем да говорим и в медиите, и в парламента за придобиване на следващите 8. Но това няма как да се случи сега около Коледа или Нова година, а дори като гледам времето и в рамките на този мандат,
до март-април следващата година. Това ще го решава следващото правителство. Логично е да го решава, логично е да го решава този, който българския народ определи да управлява следващия мандат. Сега ще, за изборите ще говоря малко по-късно. Сам казахте, че 4 години подред увеличавате заплатите в армията. Обаче какъв е резултатът от това? Започна ли преодоляването на този недостиг и професията войник стана ли по-желана професия? Ами, тук въпросът не е само до заплатите. Всъщност в българската армия една голяма част от хората, които служат с униформа, са хора, които са мотивирани от други убеждение. Не е заплатата мотива. Защото преди 4 години, като станах министър, един войник вземаше 680 лева. Нали се сещате, 680 лева за професията защитник на отечеството беше гавра с тези хора. Гавра. И въпросът не е в парите. Въпросът е, когато ти имаш усещането, че искаш да направиш нещо за страната си, искаш да усетиш и отношението на обществото към тебе. И ако то е положително, и ако то е, ако ще да дори с акламации, ти си готов и за по-малко пари да работиш, защото знаеш, че си полезен човек. Ние направихме една кампания «Бъди войник». Забележете кампания. Само с сили и средства на Министерството на отбраната не сме взели една стотинка извън бюджета, който имаме. Тази кампания, плюс всичко това, което се случва в армията, желанието на политическото ръководство да ремонтира, да модернизира въоръжените сили и техниката, с която разполагаме, даде един доста голям стимул, защото мога да ви кажа, че когато аз станах министър, специално в сухопътни войски, за едно место кандидатстваше половин човек. Сега за едно место кандидатстват по 4, по 5 човек. А има видове въоръжени сили, като ВВС, като специалните сили, като флота, в които кандидатстват по 12, по 17 човека за едно место. За едно Добре, при место. Този интерес... Това означава нещо друго. Българина не е дошъл тук на Балканите преди 1400 години като беженец. Даже по-рано. Някъде 6 век започва да идват първите българи на Балканите. Те не идват като беженци и не чакат някой да ги храни. Българина идва тук като войник и 1400 години си е защитавал територията. Така че в българина има усещането за дълг. Добре. Въпросът е обществото, най-вече политиците, които формират общественото мнение, да го покажат. Защото не можеш да разчиташ в един свят, в който става все по-рисков. Ако някой ми каже, че покрай пандемията, която и да е държава в НАТО или извън НАТО си е намалила военните разходи, просто ще му каже, че не е в час. Сега, обаче, дайте да направим някакво разграничение между обществото и политиците, моля ви. Ви дайте да се опитаме да го направим. Аз изпомням кадрите от 6 май, когато много хора идват на парада, гледат, много деца казват, искам да стана войник. Сам казвате, този голям интерес, който има. Как си обяснявате тогава острата реакция срещу приемането на законовите промени, които въвеждат доброволната военна служба? А кой точно реагира? Че... Да кажем на зрителите. Кой аз точно аз вас ви питам. Кой реагира и как си обяснявате тази реакция? Реагираха едни хора, които по принцип се наричат нихилисти. Т.е. те отричат всичко. Каквото и да направиш, те не харесват нищо. Какъв е проблема да дадеш възможност за доброволна военна служба? Онези млади момчета и момичета, всъщност млади от 18 до 40 години, ако пожелаят, затова се казва доброволна военна служба, ако пожелаят, могат да получат военно обучение. Осигурява се възможност да получат военно обучение и да бъдат зачислени в резерва. Това военно обучение ще продължава до 6 месеца. Ако тези млади хора, които пожелаят да се подготвят, за да могат да защитават страната си, изберат това нещо, те могат след това да останат на кадрова военна служба. Могат да продължат в сержантски или офицерски курс, зависи какво им е образованието. Тоест ти даваш възможност на онези хора, които имат чувството за дълг към държавата си и е готов да я защитава, ако се наложи, да се обучи, а не утре, ако се наложи да правиме мобилизация, да събереме куцокьорово и сакато, хора, които нямат никаква военна подготовка и които ще изпратиш на явна смърт. Ние даваме възможност с този закон, това е моя стара идея, която успя да се реализира, онези хора, които желаят да защитат страната си, да могат да се подготвят. Да имат военната подготовка и самочувствието, че са готови да защитат страната си. А това, че някой приказвал едно, друг, друго, това са дежурните, които са против всичко. Те са против
това да имаме национално самочувствие. Те са против това да поставяме условия на Скопие. Те са против това да защитаваме традиционното семейство. Те са против въобще това, че има български народ и българска държава. Но има и такива хора. Така, толкова за армията. Ваша беше идеята, имам предвид на ВМРО, разбира се, за така наречената абсолютна давност и нейното въвеждане. Това обаче решава ли проблема с вечния длъжник или трябва още нещо да се направи? Вижте, на този етап го решава. Ако законодателят реши, че може да сътвори по-добри предложения, нека да ги направи. Презумпцията на моите колеги от ВМРО в парламента е следната. Не е нормално, когато аз съм взел някакъв кредит, моите наследници да го плащат доживотно. Не е нормално, примерно, неплатена сметка от някакво 100 лева да ти я потърсят след 10-15 години и да имаш да плащаш 15 000 лева. И това в това, така се каже, събиране на тези взимания, с всякакви средства се начисляват такси, глоби на човека, който много често хората става въпрос за забравени сметки. Става въпрос за непотърсени сметки от... А нормално ли е да има пък колектори, които да търсят тези сметки, да тероризират хората по телефона с всякакви видове заплащи? Това казвам, че с всякакви средства събират тези сметки. И когато един възрастен човек, който преди 10 години не платил някаква сметка за тока от 100 лева, никой не го е търсил, и сега отиват при него и му казват, дължиш 15 000 лева, защото такси с това е това, това, той става лут. И всичко отгоре това нещо трябва да го поемат наследниците му като задължение. На каква основа? Тоест, за 10 години имаш механизмите, дали ще е банка, дали ще е някой друг кредитор, за 10 години ти имаш възможност да си потърсиш задълженията и да си ги получиш. Ако ти не си потърсил задълженията, т.е. не са те интересували или си бил намърлив, след 10 години влиза давността и повече не може да тормозиш хората. Това е в улеснение и защита на онези хора, които стават, как да кажа, жертва или са смачквани от системата. Пандемията постави на изпитание икономическото оцеляване на много хора, включително и дребен и среден бизнес. Как трябва да се помогне на тези групи, за да не изпаднат точно в тая ситуация, в която вие говорите? Начинът, по който помагат всички нормални държави, без да го декларират. Аз обаче, тъй като съм известен с това, че не се правя на политически коректен говорител, говоря това, което мисля, а единственият начин е протекционизма. Форми на подкрепа държавна. Нищо друго няма да помогне на българския бизнес. Българския бизнес, среден и дребен най-вече, беше изоставен от държавата в последните десетилетия, особено след като влезохме в Европейския съюз, той беше поставен и на една конкуренция. Вземете търговските вериги, които буквално смачкаха българските магазини, средни, дребни, пък още дори големи, които мачкат българското производство. Отидете в една от западните държави, чието собственост са тези търговски вериги в България и вижте дали има такава ситуация там. Няма да давам конкретни марки, конкретни държави. Държавата си пази производителя, т.е. би следвало да го пази и пази своя търговец. А не дава възможност на огромни вериги да идват, да събират парите на хората и да ги изнасят в чужбина. Това се случва. Ако това не го наречем глупост, някои го наричат пазарна икономика, дрън-дрън. Същите държави, от които идват тези вериги, са си въвели определените ограничения и възможности да защитят своя потребител. Тук не е въпроса, не трябва да ме разбирате погрешно, защо печелят чужденци, а въпросът е как да защитиш своя производител личното и своя търговец. А в край на краищата, нека да печели и другия, но да печели не за сметка само на внос от чужбина, а за сметка на българското производство. И от тук отиваме към самото производство. Отиваме към българското земеделие, което също беше оставено на самотек последните 30 години. Земеделие, което, за съжаление, не може да покрие дори нуждите на българския пазар, който все повече намалява поради намаляване на населението. Преди 30 години България изхранваше 9 милиона държава, т.е. българското земеделие изхранваше 9 милиона българи, плюс половината соцлагер. А пък преди 9 септември изхранваше цяла Средна Европа. Германия, Австрия, Унгария, Полша и така нататък сме... Полша не, но Чехия сме ги учили на овощарство. Какво излиза сега? Земеделието на България не може да изхрани 7 милиона българи. 60-70% от вноса на плодове и на зеленчуци е от чужбина. Вземете месото. Колко от агнешкото месо, което едеме на Великден, примерно, е българско производство. А защо?
Тук въпросът не е в една носталгия и гол патриотизъм, както биха си помислили някои критици. И не, това въпросът е и в личната отговорност всеки да отиде да си купи българския продукт. Сега. Не, говорим за друго. Говорим за друго. Естествено, че е въпрос на интерес. Само, че когато те постави веригата в ъгъла и когато не ти изкупува продукцията, ти фалираш. Държавата България, която изнасяше стотици хиляди агнета за арабския свят, днеска в държавата България има около 1 милион овце. Официално около 1 милион. При 10 милиона преди 30 години. Тоест, наистина, не само, че не може да изнесеме агнета, а внасяме от някои съседни държави и от някои доста по-далечни държави. Тоест, също както тука, ще трябва да внасяме и лекари. Нали? Така, тука, така да и тук ще стигнем, ако искате. Но аз говоря за това, не го казвам от някаква носталгия. Казвам го, това са реални приходи. Ако ти изнасяш земеделска продукция, а не внасяш отвънка, нали, това ще влезе в бюджетът. Ще има повече пари за заплати, ще има повече пари за здравеопазване, за армия, за полиция, за всичко. А когато ти си само един потребител, защото си избъркал модела, какво получаваш? Парите ти изтичат навънка. И казвахте лекарите. Също? Има няколко механизма, с които може да решим и този проблем. В края на краищата образованието, медик е скъпо образование, държавата го поема. Ами, и ти ще поемаш ангажимент към държавата с определено време, или пък както има изгодни оферти за българските лекари в някои европейски държави, така ние може да се обърнем към някои източни държави, Украина, Молдова, където има огромни български общности, и да привлечем онези наши сънародници оттам, които могат да вършат тази работа. Въпрос на прагматизъм е. Добре. Ще се вакцинирате ли? Ваксините пътуват вече към... Ваксините пътуват. Аз съм казал, ще направя това, което каже главният лекар на въоръжените сили, в конкретния случай генерал майор Мутафчийски. Тоест, той ще ви каже армията, да се вакцинирате. Както виждате, армията е най-слабо засегната от всички институции и прослойки в обществото от COVID-19. В момента има не повече от 340-350 човека, които са заразени и само 15-16 от тях са в болница. И това се дължи именно на усилията на военно-медицинската ни служба, която се оглавява от генерал майор Мутафчийски, указанията, които той дава, които аз превръщам в заповеди, и ако неговото мнение е категорично, аз съм го чувал, че е такова, трябва да се вакцинираме, ще се вакцинираме. Защо обаче заедно с премиера решихте, че трябва да помогнем и на съседите от Република Северна Македония с вакцини срещу COVID-19? Тук не става въпрос за съседи, става въпрос за сънародници. И не само в Македония, но и в западните покрайнини, в Украина и в Молдова, където има български общности. Дали сме възможността на министъра на здравеопазването да уреди механизма, по който в края на краищата България е държава на всички българи. Ние имаме сънародници, които живеят извън Европейския съюз. Сега край Вардара ще ви скочат. Моля? Сега край Вардара ще ви скочат. Те скачат отдавна, но те не знаят с коя посока да скачат. Ние имаме сънародници, които живеят по икономически причини в държави, които не са членки на Европейския съюз. Те са български граждани. Понеже ми казахте край Вардара, ами там има около 120 000 български граждани. Защо те могат, те могат и трябва да се вакцинират. Имаме наши сънародници в Украина, в Молдова. Говоря за компактни общности. Те също са българи. И след като ние ги признаваме за българи, трябва да им дадем възможност да им се помогне. Ако желаят, разбира се, всичко това е доброволно. А защо обаче партньорите ни от Европейския съюз не разбраха с какви аргументи не одобряваме преговорната рамка на Северна Македония, Република Северна Македония? Ще се пак, ще бъда политически некоректен. Ами ако се върнем преди 140 години, някои от тези наши партньори го създадоха този македонски въпрос. Тогава не ни бяха партньори, но тогава, ако погледнете тогавашните политически изказвания след освобождението на България, въобще 19-20 век, навсякъде винаги се е говорило за едни красиви неща. Мир, ако щето дори вечен мир, нов ред и така нататък. Винаги обаче големите държави имат своите интереси. Всъщност, всяка една държава има своите интереси, но големите държави някой път ги защитават малко по-брутално. Както в 19 век, след освобождението на България, някои от тези държави, които днеска ни убеждаваха, че трябва да сме безкритични, тогава разкъсаха България на 5 части. И хвърлиха същата тази Македония и Одринска Тракия отново под турско робство. Някои тогава съобразили се с нашия интерес. Въпреки че българите възстанаха в Македония, въпреки че протестираха, някои чули им гласа. Сега също в Европа има кръгове, партии, правителства, които имат своя визия. Тя си е тяхна национална визия.
да бъдат така добри да не ми го обличат в европейски аргумент, защото няма нищо европейско. А езикът... България обаче също има своята визия и има своите интереси. А езикът на омразата... И си ги защити. Езикът на омразата е една от причините, поради които ние не сме наложили вето, да бъдем ясни. България не е наложила вето, защото България, ето сега говорихме, че дори с ваксините ще помага на Македония. С признаването на независимостта и с военна помощ и така нататък. Ние не сме наложили вето. Ние им казахме така. Ще дадем съгласие за започване на преговорите тогава, когато се поправите. Когато се научите, че със съседите, особено както твърдите, с които имате обща история, не може по този начин. Не може от първи клас да подготвяш децата в омраза към българите. Между другото, имаше един албански интелектуалец преди няколко дена в Македония, написа една статия. Всъщност, прави са българите. Тук от югославско време населението се обучава да мрази. Възпитава се в омраза към българи, към албанци, към гърци, в омраза. Любов само към Белград и към сърбите. Всичко друго трябва да бъде мразено. Е, не може в първи клас едно дете да отиде и ти да започнеш да го учиш, че българите са някакво монголо-татарско племе, които, идвайки на Балканите, правили само бели и поразии. Че те окупирали Македония, че българите били фашисти, че българите убивали, че цар Самуил Бирон не бил българин, а бил македонец, че всъщност такива българи нямали. Българите са няколко стотин хиляди турко-монголи някъде там в северна България. Всичко друго било македонско. Не можеш да възпитаваш омраза. И то на база на неверни факти. Вземаш българската история, фалшифицираш я и с тази фалшива история опитваш да възпитаваш населението и го продължаваш до ден днешен. Преди 3 години и половина сключихме договор. Този договор не се спазва. Аз като доктор по международно право ще ви кажа, договорите между суверенни държави са задължително условие в техните отношения. Когато една държава не спазва договор, отношенията не върват. На какво основание ние ще дадем съгласие да започнат преговори за една държава, която не си направи труда да промени учебниците си по история? Ние с вас сме татари, фашисти, окупатори и най- така как да кажа. Иначе ще прочете, че македонците едва ли не започват от апостол Павел. Апостол Павел, не знам дали знаете, че да, даже Исус Христос е македонец. Само, че ние българите сме някакво долу племе. Прочетохме, че ние сме в Тодор Живков, само не знам дали те не са в аферата. Прочетохме, че ние сме в аферата на Тодор Живков, по думите на един техен държавник, само не знам те дали не са в аферата на Титул. Вижте, Тодор Живков всъщност, какво ги е яд в Скопие? Защо тях им харесва Георги Димитров? Защото Георги Димитров, под натиска на Сталин и на Тито, извърши национално предателство. 1946 година принуди, това е коминтерновската теория за отделна македонска нация, принуди българското правителство, комунистическото българско правителство, да приеме идеята, че в България има македонско малцинство. Докараха учители от Сърбия да учат населението в Благоевградска, в Кюстендилска област, да ги учат на нов език. На македонски. Тодор Живков какво направи? В един момент се усети, че това разединява държавата и прекрати тази политика. Той нищо повече не е направил. Напротив, вие сте чули по времето на Тодор Живков България да е поставила въпроса за българско малцинство, за правата на българите. Но тях ги заболя това, че едно предателство, на което те бяха стъпили и използваха в своя полза, беше прекратено. На финала... А иначе, не Тито. Това е тяхната политика, всъщност тази така наречена нова идентичност. Тя е измислена, той има документи 1933-1934 година в Москва, наложена с кръв и насилие след 1944 година от Титова Югославия. Ти не можеш да ми казваш на мене, ама ние така се чувстваме. Чудесно! Ти се чувствай както искаш. Само, че аз искам да бъдеш европейски мислещ политик, говоря за скопските политици. Изграждай си своята идентичност на базата на автентичните факти от твоята история. И започвате с Тито, т.е. с Коминтерна, извинявайте, Сталин, Тито. Бъдете така добри да реабилитирате онези хиляди хора, които бяха убити в Македония, защото бяха българи. А това беше елита на техното общество. Учители, преподаватели, свещеници, търговци. Този елит беше унищожен или пратен в затворите. Това не е ли факт в историята? А сега някакъв мулти, не знам си какъв модел. Да погледнем на финала. За съвсем за кратко към следващата година. Предстоят избори. ВМРО се май или в коалиция се явява? ВМРО се намира в коалиция и как ще се яви конкретно, ще решиме след като с нашите коалиционни партньори седнем и го обсъдиме. Както виждате, тази година имаше много работа.
Вие казахте година на българската армия. Не, за съжаление, това е годината на COVID-19. Може би в цялата тази тежка ситуация армията се открои. Но все пак, за съжаление, това е годината на COVID-19, в която много хора пострадаха, много хора загубиха живота си, икономиката беше поразена. И може би тази ситуация с пандемията би следвало да ни накара да се замислиме как да използваме предимствата, които дава националната държава. Защо? Защото преди пандемията, ако искате и в днешна дата, нали сме уж граждани на света, имаше ни такива хубави, красиви приказки, ни убеждаваха от сутрин до вечер. Ние сме граждани на света, не сме българи, няма нужда да сме българи, трябва да сме европейци и граждани на света. Айде бъдете сега англичанин, италянец или граждани на света. За къде може да пътувате? Точно, че не може да се сете. И на кого разчитаме да ни помогне? Те затова е създадена държавата. Естествено, няма лошо в това, че съществуват институции, международни структури, като Европейски съюз, който дава икономически възможности. Другият въпрос е колко ние се възползваме пълноценно. Друга структура е НАТО, дава възможност за колективна сигурност. Но в основата е националната държава и тя ти осигурява и образованието, гарантира ти здравеопазването, гарантира ти живота и сигурността. И затова трябва да заложим на структурите на националната държава, за да може тя да бъде и по-уважавана и в Европейския съюз и НАТО. Благодаря ви за този разговор. Желая ви здраве. Аз също ви желая здраве на вас и на вашите зрители. А на всички хубави празници и пак си позволявам от вашия национален ефир да благодаря на всички военнослужащи с униформа и цивилни служители. Да им пожелая весели празници и здрава нова година, защото вие, господа офицери, сержанти, войници и генерали, сте нужни на България. Благодаря ви. Тази година няма да има допълнителни автобуси по празниците. Какво трябва да знаем обаче, тръгвайки на път с автобус или влак, ще разберем сега от Софи Цветкова, която е на централната автогара София. Софи, има ли билети за автобусите или има дефицит? Здравейте! Да, Иво, билети има. Има и свободни места в автобусите, тъй като голяма част от хората няма да пътуват по празниците тази година. А подробностите ще разберем от Магдалена Милтенова, председател на Конфедерацията на автобусните превозвачи. Добро утро! Какви са вашите очаквания и каква е изобщо ситуацията в момента? Добро утро на вас и на вашите зрители. Ситуацията в момента е такава, че сами виждате, че автогарата е почти празна. Автобусите пристигат и отпътуват с много малък брой пътници. За сравнение, ако трябва да кажем, в предходните години допълнителните автобуси, които са пускани по направлението от републиканска транспортна схема, са около 60-70 автобуса извънредно. В момента това, което имаме по данни от колегите, са не повече от 4-5 автобуса, които са пуснати извънредно, и то в основно пиковите часове, сутрешните, с оглед на това да се осигури на хората комфортно пътуване, удобно и безопасно. Всички останали курсове, за съжаление, обаче през деня, които предстоят. Вие сами виждате, откакто сме тук на автогарата, че автобусите пристигат с 5 човека, тръгват с 5 човека, така че капацитет е изключително нисък. Нямаме и 10% реално запълваемост на капацитета на превозните средства. По кои линии наблюдавате най-голям спад на пътникопоток? Няма линия, по която да кажем, че няма спад на пътникопотока. В това число и републиканска транспортна схема, в това число областни транспортни схеми, общински транспортни схеми, ако щете, включително и градския транспорт. Защото, вижте, когато транспорт е пряко свързан с икономиката в страната, той е един отрасъл, който е зависим от останалите дейности. Когато всичките възможни източници на пътникопоток, като детски градини, училища, работни места, заведения, кафенета, съответно работниците в офисите, които вече са в хоум офис. Когато тези хора не са в активната си дейност, не са на работа, ние нямаме кого да превозваме. Ние сме пряко зависими именно от това как се движи икономиката и какъв е обема на пътниците, които ползват нашата услуга. В момента обема е свит до минимум, мога да кажа даже, че под санитарния минимум, който е необходим, за да можем да покриваме разходите за дейността. Какви са всъщност щетите върху бранша? Щетите върху бранша са огромни, защото пътникопотока в момента, който е много под 50% от приходите, които сме имали в предходните години,
Знаете, че получихме подпомагане от държавата, за което изключително сме благодарни както на премиера лично, защото той пое конкретни ангажименти към превозвачите, така лично и на министър Желязков, защото направиха наистина и невъзможното, за да можем да оцелем през тази година. Знаете, че стартира помощта от 8% за транспортните фирми. За щастие на първите 208 колеги, които бяха одобрени, вече са преведени парите от първия транш, така че те ще могат малко по-спокойно на практика да посрещнат своите нужди, защото знаете, че края на годината имаме най-много разходи и тогава предстои плащане на абсолютно всички данъци, предстоят плащане на застраховки, подновяване на много от договорите, които всъщност изтичат. Така че ние в момента имаме огромна нужда от подкрепа. Изключително сме благодарни за това, че я получихме. Предстои да се изплатят помощите през следващия месец и на останалите фирми, които трябва да бъдат одобрени. Така че с усилията и помощта на държавата се надяваме, че бранша ще оцелее. Благодаря ви. БДЖ осигурява допълнителни вагони по ключовите линии София-Варна. Иво, към теб. Много ти благодаря, Софи, за тази полезна информация за нашите зрители. Всяка година децата в Горна Оряховица получават подаръците си от един специален дядо Коледа. Той обикаля домовете, радва хората, но има и благотворителна кауза. Младият мъж се казва Георги Симеонов и събира всеки лев от символичната такса, която взема, за да я дари на някой, който се нуждае от скъпо лечение, за да живее. Има подаръци. За теб. За Калина. Да. Васил Левски, 11. Адреса даже ти знай. Оля, да. Ето. За теб. Заповядай. Калинче, застани преди Коледа вас. А ти какво искаш да пожелаеш на дядо Коледа? Да е жив и здрав. Там, че идеята е страхотна. Това е нещо, което всеки човек би трябвало да иска да подкрепи, защото много благородна постъпка. Изтигли се закровище. На Калина баба и прати за всички. Да си жива и здрава. Хайде почерпи с мисля. Защо го подкрепете? Защото прави добри неща. Дано да продължава се така да помага. Дигни нагоре, кръжи. Аз от много време съм запознат с неговата кауза. Помагаме когато можем, защото не всеки се занимава, не всеки има такова сърце. В навечерието на Коледа, макар за няколко дни, Георги облича специалния костюм и се превръща в най-обичания и чакан от децата старец. Казва, че раздава и събира толкова много радост и благодарност, че му стига за цяла година. За седма поредна година обличам костюма на дядо Коледа, за да радвам малки и големи. Да, има страшно много семейства, които ме искат в техния дом. Да се забавляват и те. Тази кауза ми носи много успех, защото мога да зарадвам хора. Самия Георги е роден с тежка диагноза и дълги години се борил за здравето и живота си. Затова посвещава декември месец на това да помогне на някой друг в беда. Тази година всички събрани пари ще отидат при млад мъж, на който предстои сериозна операция. А децата вероятно ще помнят завинаги срещата с благотворителния дядо Коледа. Отиващата си вече 2020 година се оказа истинско предизвикателство за новините и журналистиката. В нюзрума на обществената телевизия трябваше прецизно да отсяваме фейк новините около COVID-пандемията и отговорно да поднасяме на зрителя проверена информация. Вълната от протести с искания за оставките на управляващите и главния прокурор ни задължи за пореден път да докажем, че сме безпристрастни и в ефира ни да прозвучат всички гледни точки. Новините на обществената телевизия за пореден път защитиха доверието на зрителя и отново Българската национална телевизия е институцията, която се ползва с най-голямо доверие. Добро утро казвам на Мариела Драголова, директор на дирекция новини и актуални предавания. Добре дошла. Здравейте, радвам се, че в този празничен ден мога да съм с екипа на дирекция новини и актуални предавания. Интересна година за нас или бъркам? Много напрегната интересна година, която започна с първата част от COVID-пандемията. Знаете, там БНТ беше така основният преносител на информацията, която идваше от нощ Националния оперативен щаб. И ние ретранслирахме сигнала към абсолютно всички желащи частни медии.
обществената медия показа своята сила в тази ситуация. След това бяха, както каза и ти, протестите. Те много ни задължиха да покажем различните гледни точки, да покажем така безпристрастната роля на националната телевизия. Накрая, в края на годината, отново втората COVID вълна, голямо изпитание за нашите колеги. И това, което аз искам да кажа, е, че много им благодаря на хората, които работят пред, зад камерата в нашите новини и актуални предавания, за това, че те успяха така да съхранят себе си, че успяха да овладяват ситуациите, за това, че бяха наистина безпристрастни и дадоха това, което зрителите очакваха. Последното социологическо изследване показва, че доверието в БНТ и в посвета и у нас е най-високо. Как се защитава тази позиция? Това могат да кажат според мен колегите като теб, които ежедневно се борят за това доверие. Мисля, че е много трудно. Мисля, че го правят обаче с чест. И още един път искам да кажа, че ето, виждаме на графиките ръста на зрителите, които отчитат положителното промяна в съдържанието на БНТ. БНТ наистина се промени към много добро. Това се случи и с новите предавания, които успяхме да пуснем през този сезон. Зрителите са забелязали, че за първи път в ефира на националната телевизия има предаване, което се занимава с изцяло с международни новини, с международна тематика, светът и ние. Това предаване бележи много висок ръст. След него другото ново предаване от този сезон «България в 60 минути» с Мариана Векилска. Предаване за добри новини, предаване, което показва живота на хората в страната. Прекрасно място, в което можеш да видиш една зареждаща информация и да разбереш повече за хората и за живота около себе си. Всъщност, това, което се вижда първо, новите интересни предавания печелят, разбира се, сериозно доверие. Това, което се вижда пък и от данните на агенциите, които са мерят People-метрията, е едно значително повишаване на рейтинга, като се започна от сутрешния блок. Мине се през новите предавания. Разширихме включително прайм-тайма. България 60 минути и след това новинарския блок, още от деня. Предаването, което води любимия на всички Орлин Горанов, последният печели, наистина вдигнаха сериозно аудиторния дял на обществената телевизия. Така, искам да похваля колегите от сутрешния блок, които започват така битката за зрителски интерес още рано сутринта. За това, че те успяват всеки ден да се преборят с сутрешните блокове на двете много силни търговски телевизии, да реализират така много висок ръст. Това е важно, това е най-големия ефир на Българската национална телевизия жив, 3 часа всеки ден. Благодаря ви, колеги, че успявате да постигнат тези добри резултати. Нататък цялата програма на БНТ бележи изключителен ръст. 100% бутни предаването на дирекция програмно съдържание Култура, БГ, обедните новини. Целият този слот, от този сезон вече започна да бележи много по-добри и по-хубави резултати, като и останалата публицистика още от деня, предаването след новините в 18, наистина безапелационно показва много високи резултати за публицистично предаване и то късно публицистично предаване. Следва и централната емисия новини, Панорама, Референдум, Бизнес БГ, все предавания, които да... Това е последният печели. Да погледнем в групата 18-34, която е най-активната и потребителски група, която е много трудна и най-интересна за рекламодателите, бележим ръст 339,9%. Това е... Прекрасни резултати. Последният печели, кои с предаването на БНТ, което стартира от този сезон с водещ Орлин Горанов. Наистина е много интересно. Това предаване за цялото семейство. Затова виждаме, че и младите хора го гледат. Този зрителски интерес наистина е много, да кажа, важен за нас, защото показва, че обществената телевизия може да предлага най-различни видове предавания и те да бъдат наистина за широк спектър от зрителите в България. Другото, което на мен ми прави впечатление, че голяма част от нашите зрители са хора с висше образование.
Т.е. хора, които търсят и разбират съдържание, което бърка в дълбочина, а не е повърхностно. Най-големият процент от нашите зрители са хора с висше образование и по този показател сме на първо място от всички телевизии в България, което е, нескромно казано, много добър резултат. Другото нещо, което показват данните, е, че зрителите много харесват БНТ и заради това, че в Българската национална телевизия успява да се наложат млади лица. Хора, които тепърва пробиват в журналистическата професия. Зрителите го оценяват с 84%. Мисля, че беше резултата. Даже искам да напомня, че БНТ е така мястото, откъдето започват като млади хора. Много в момента звезди в телевизионната журналистика, например Иво Никодимов. Може би зрителите са забравили, но той стартира кариерата си от Час по всичко. Там бяха още Мария Чернева, Ирина Цонева, нали? Не бъркам. Не, да. Не бъркаш. Не бъркаш, но нека да кажем, че много от хората, които също стартираха тук, включително и в Час по всичко, да, в момента са лица на големите други телевизии. Така е. Така че БНТ се оказва и нещо като люпилния на кадри за целият телевизионен пейзаж в България. Така е. Много важна роля на обществената медия. Даваме място за изява на много млади хора, които искат да започнат кариерата си като журналисти. Надявам се и да продължат нататък. Това е една нелека професия. Обикновено хората виждат само лъскавата страна ефира. Но не знаят какво безсъние ни коства това. Точно така. Например, Иво Никодимов, за да успее да направи един синхрон, нали, ние така разговорно казваме, на едно малко кратко интервю. Той с часове наред стои пред съдебната зала, за да чуе накрая. Или пък с часове наред звъниш по телефон и те убеждаваш някой да ти говори. Другият обаче е много интересен и обективен, така да се каже, обективен елемент в цялата работа е интереса към новинарския ни сайт, който бележи страхотен ръст от посещения и става един от най-предпочитаните източници на информация. Ето тук може да се види колко пъти са се повишили и какъв голям ръст има. В началото на тази година решихме, че е много важно да засилим дигиталното съдържание на БНТ, защото много от младите хора всъщност са потребители на такъв тип съдържание. Това, което направихме ние, е така да подсилим съществено БНТ News, нашия новинарски сайт, и да направим апликация така в двете основни места, откъдето може да се тегли. Тя е абсолютно безплатна. И установихме, че още в началото на пандемията, което е показателно, хората започнаха да търсят и да получават информация точно от тези места, от сайта и от апликацията. Даже мисля, че през март месец апликацията беше най-тегленото приложение въобще в България. Това, което искам да кажа, е, че сега ние подаваме новини и през Viber. Вече зрителите, които ползват това приложение, биха могли да ги видят. Те са в Explore. Там са новините на БНТ, единствено новините на БНТ. Другото нещо, което искам да кажа, е, че от вчера за зрителите има още едно улеснение. Имаме нова колежка. Да, Калина ѝ казват. Която обаче е робот. Която е робот. Точно така и чете новините. Това, нали, да кажем, че е едно улеснение за хората, които са делови заети, вършат някаква допълнителна работа в този момент, но искат да са запознати с новините. Също така е плюс... Е улеснение и за незрящите хора, които могат да консумират изцяло съдържанието. Ние винаги сме обърнати към хората с специфични потребности. Знаете, имаме даже и такова предаване, което е пък за друга категория хора с затруднения.
Само трябва да предупредим зрителите, че трябва към нашата нова колежка, която е робот, пак казвам, да бъдат така по-търпеливи, защото някои думи тя все още по-трудно да, малко ги разпознава. Е по-трудно с ударенията, например, пара и пара. Да, малко трудно ги различава, за да ги изчете по различен начин. Добре, благодаря ти много. Искам само накрая да пожелая прекрасни празници на всички колеги, които работят в дирекция новини актуални предавания, както и на останалите колеги от МНТ, на нашите зрители също. И специално да ви благодаря за това, че вие през тези трудни моменти оставате на поста си и защитавате правото на хората да бъдат информирани. Това е право, което ние отстояваме във всяка една минута. Сега отиваме към Мария и Стефан, които трябва вече да са 100% будни, защото и те отстояват това право на хората да получават информация. Добро утро! Добро утро, Иво! Само да ти кажем, че с Стефан точно преди секунди изпробвахме това приложение, за което вие говорихте. Той стартира вчера, но ще го демонстрираме на нашите зрители тук в ефира на 100% будни. А иначе ще продължим с магията на хоровото пеене и отново ще поканим тук при нас така една прекрасна група, група Spectrum, с която ще изпеем заедно новото им коледно парче. След това ще се срещна с дизайнерката, която създава творенията си само от рециклирани биоразградими материали. И един много сладък младеж, който спечели сърцата на зрителите, Мартин Пълнов, невръстният актьор, който стана звезда на малкия екран, благодарение на Румбата, аз и Роналдо. Защо учените също така не могат да стигнат до отговора на въпроса как е сътворена Вселената? За това ще си говорим с автора на книгата Великият дизайнер, задочен дебат с Стивън Хокинг. Богословът Валентин Велчев. И още само след няколко минути. А само накрая да кажа, че Стефан също е започнал кариерата си в Българската национална телевизия от Час по всичко. Там сме били заедно. Той Вярно беше е. И в една театрална школа 4 по ЕС, така че историята е голяма. Аз с това ви благодаря, че бяхте с нас днес на 24 декември, преди да посрещнем Рождество Христово. Бъдете здрави, това ви пожелавам за светлите празници. Ще се видим с вас отново във вторник на 29 декември, когато Христина Христова, която вие страшно много харесвате и обичате, убеден съм в това, ще ви каже добро утро!